Здравейте, чуваме ли се? Може ли да потвърдите? Ставате се повече. Камелия, чувате ли ни? Жулиета, как сте? Не ви чуваме, да знаете. Добре, благодаря. Радвам се да ви видя. Как... И аз също. Каква е вашата цел за тази вечер? Да науча някои нови неща. Момент, само да... ще застартираме записа, за да може да разберем кои сме се събрали и какви са вашите мети, преди да ви разкажа любимия вид за тези от вас, които не са го чули. Така. Request to record to this computer. Не ми дава. Добре. Само момент да пуснем записа, за да сме сигурни, че така. Преди да разберем кои сме, защо сме се събрали и make co-host и има ли друг Мардаратин? Не, няма. Recording in progress. И здравейте на всички и добре дошли в вебинара "Защо целеполагането е най-ключовото умение", в който предстои да разберете какво е цел без цел и как да ги полагате. Жулиета, дали все още сте тук, за да споделите вие защо сте тук? Ще се радвам в началото да останем с камери. Магдалина, дали вие може да споделите защо сте дошла тази вечер тук? Само да знаете, че сте неозвучена, казано на български. Мога да ви... така, супер, здравейте! Здравейте! Защо съм тук ли? Защото аз цели си поставям, но нещо не ги финализирам. Така. И много ми хареса представянето на вебинара и реших да се включа, че е точно за мен. Подходящия момент. Прекрасно. Коя цел ви е приоритетната и тази, която не, ако случите, значи вече сте различна по отношение на целеслучване, ако има такава дума, ако не официално я създаваме сега? Тя е много хубава дума даже. Случването. Точно това е, че при мен не се случват и не, че някой ми пречи, може би аз сама да си преча в постигането, финализирането на целите по-скоро, защото то като целеполагане, като начало добре и в един момент спирам в някакъв етап, за който не мога да кажа, че има някаква, кой знае каква обективна причина. И като един такъв човек самокритичен, се опитвам да търся причината в себе си. И затова надявам се тук да открия къде точно бъркам и какво не правя, за да финализирам нещата. Това е. Прекрасно. Надеждата не е стратегия. Тази вечер директно действаме, тъй като надеждата е една от най-скритите схеми за недействане. Много от филмите са на тема надежда. Всъщност това е по нашите скромни разбирания една от най-големите измишльотини. И в същото време въпросът ми към вас е, за да влезем в конкретика, коя цел ви е най-така предизвикателна? И ако нея случите, значи вече сте супер по отношение на действие по цели. Знам, че не е най-лесният въпрос. Точно пък за това аз си позволявам и благодаря за доверието на всички. След малко ще поканим просто другите да помахате, само да се видим като живи хора. После, ако искате, не си оставяйте камерите. И в същото време ние сме толкова полезни, колкото вие имате конкретни мета на латински, ще разберете какво значи. Досещате се вероятно, че това е цел. И разбира се въпроси.
коя е вашата най-ключова цел? Много често на тези около 4400 индивидуални внимания по 30 минути, които сме провели, хората казват, например, комуникация. И аз веднага ги питам, супер, кой е човека, с който тотално не мога да комуникирате? Или ситуацията, в която тотално не ви се получава комуникацията, защото това е критерия. Ако там можете, значи може би вече сте полубога на комуникацията и всякаква комуникация ще ви е лесна. Та във вашия случай, коя е тази цел, дето е най-предизвикателна? Най-предизвикателната ми цел е примерно чисто професионално, но не в работата, която работя сега, а в едно по-скоро работа, как да го кажа, както например имам допълнителни квалификации за някаква дейност, имам съответните сертификати, имам правата да осъществявам определена лицензионна дейност, но реално не я осъществявам, защото може би не съм се представила, да го кажем така, не мога да се намеря контрагенти, клиенти, както иска да го кажете, за да мога да продължа да работя по тази моя цел. Тя е свързана с други хора, с изготвяне на проекти и така нататък. Може би да намеря смелост да се представям, да намеря смелост да повярвам в себе си, че го мога, защото може би това е една от причините, поради които аз се отказвам. Липса на увереност, че ще се справя. Прекрасно. За себе си това е моето обяснение. Сега след вашия вебинар може да намеря друго. Прекрасно. Ами вие всъщност вече действате по целта и това ви прави под 1% от хората, които всъщност не просто така формулират цели, ами правят нещо по тях, тъй като много хора в годините ни казват, че те не целеполагат или не го правят осъзнато, защото не действат и после се чувстват виновни и по-добре да нямаш цели и да не действаш, отколкото да имаш и да... Нали, да. Една дълга... Да. И това ми се е случило в два вида цели. Нали? Сега казах конкретно професионалната, но има и други. После ще ви дам думата за други, ще мога да ви задам и няколко въпроса и ще продължим разгръщането на вашата цел в игрите. Бих искал да питам Елена, каква е вашата цел? Защо сте тук? Здравейте. Здравейте. Няма нищо. Да, аз само прощавайте междувременно, докато чуем набързо, ако можете с по едно изречение няколко цели, бих искал да пусна една анкета към всички ви, с която да започнем и която да споделите смело отговорите на 3 въпроса. Дали знаете коя мета ви е приоритета, коя цел в момента ви е най-ключова, тъй като мета на латински значи цел, а пък приоритет думата в английският речник до 19 век е нямала множествено число. 500 години тази думичка е останала ерженка или както се нарича тази думичка и много хора казват, не е възможно, имам 2 цели, които са ми приоритет или 3. Всъщност за днешния ден, за тази вечер, може да имате един приоритет. Да, до обяд може да имате един, а след обяд друг, ама за целия ден е един от двата. Всичко е избор, както казва един мой ментор. Може и да го чуете повече пъти тази вечер от мен. Всичко е избор. Може пък и да разберете, оставяйки до края, каква е разликата между избор и решение. Това последствие. В следващо сега. Втория въпрос е, кое за вас е по-важно? Целта ви или начина, по който действате по нея? Дали да постигнете целта или процеса, по който я постигате? И третият въпрос е, какво е основното ви предизвикателство при действие? Няколко сме изборили. Неспокойствие, анализ, парализ, бездействие и съмнение в интуицията, отлагане, неувереност и липса на самочувствие, перфекционизъм, нетърпение, тревожност или нещо друго от тези приятелчета. И най-накрая последния въпрос е, знаете ли какво означава в будистката терминология думата мета с двойно т? Оставям ви на въпросчетата и се връщаме на Елена. Слушаме ви и прощавайте, че така
споделих. Ама пък не. Да. Значи за мен е най-интересното в момента и най-голямата, така кажа, храна за размисъл е като самотна майка на две момичета, които вече са на 9 и на 12 години, които вече мога да кажа, че до някаква степен са започнали да бъдат самостоятелни. Те просто да си намеря хем да остана близко до тях, хем да си намеря моето, как се казва, моето поприще, моето нещо. Да намерите вашето поприще, запазвайки близост до двете деца на по 9 и 12 години. Да. Красота. Това е отново дълбока цел и благодаря за споделянето. И може би още една цел да чуем, кой би се осмелил, като много хора така не непременно ми казват, да има това много мъдро, нали, какво е смелост. Не е да не си неспокоен, или ако кажем другата дума, страх. То е действие при наличието на страх, защото много лесно се действа, когато си спокоен. Въпросът е как го правиш, когато има неспокойствие. Кой би искал да сподели? Аз мога Да. се споделя моите, защото и сега преди малко си написах нещо. Добре, здравейте, Боряна. Ами, мога ли да го споделя в стихотворна форма? Едвам ни навихте. Добре. Ами, скоро получих едно съобщение от моя приятелка с стихче, което съм написала преди 3 години. Нямах никакъв спомен за това, че съм го написала. И когато го прочетох, си казах, че това искам да е нещо, към което се стремя в момента. Казах се, когато съм себе си. Когато съм себе си, пея на глас, танцувам за хлас, обичам без час, целувам цветя, разпръсквам дъга, вместо да ходя летя. Смея се шумно, хапвам разумно, не опитвам на тъмно, събуждам се с изгреви, тичам с залези, прегръщам се с ангели, сънувам наяве, чувствам се здрава и после повтарям. Красота! Много се радвам, че имате точно такава цел и това ни вдъхновява всъщност да започнем уебинара с танц. Защо? Защото ако обяснявате какво е сугестопедия, като ние прилагаме този метод от 13 години в курсовете си, уебинарите не са сугестопедия и в същото време духът го запазваме. Как бихме обяснили на баба си какво се занимаваме. Тук няма да разказвам смешните бански вицове, след малко ще разкажа по-цензурирания на Конфуций. Ами, ако можете, докато говорите, да пеете, докато се движите, да танцувате, докато пишете, да рисувате и докато учите, работите и постигате целите си, да играете. И това изисква смелост. Защото всеки може да си седи на вебинари, ама не всеки е смел да стане и да разкърши. Всеки може да говори, дори много хора не могат другото. Ако може само да се заглушим, тъй като се чува. Ако, разбира се, не искаме да кажем нещо. А който иска да казва нещо, междувременно може да дига ръка. Но не всеки пее, или защото може да си мисли, че не може да пее. Няма значение дали може да пеете. Това ще го оставим най-накрая песента. А сега вече 30 от нас присъстващи и бих искал да ви поканя да танцуваме любим танц. Само е хубаво да ми кажете след секунда дали виждате екрана. Само че иска паролата за Zoom. За да споделим екрана. И едно Please install the Zoom audio device. Не може. Ето го. Вижда ли се екранът? Да. Прекрасно. Танцували сте на Just Dance Now, това велико
приложение, в което вие, ако искате, си го сваляте на телефона и просто движите ръката си и то отчита движенията. Ние общо обичаме просто да си ги пускаме в YouTube. Преди с тинейджерите много танцувахме, много благодаря. Това е Мардаратин и е партньор мой в всички приключения в Meta Reading и той ще ви каже, може би той да ви прочете нещо от прекрасните творчества, които сме ви подготвили. Вижда ли се екранът и if playback doesn't begin? Докато започне, аз ще споделя и резултатите от анкетата. Виждам, че 35% от вас знаят какво значи мета в буддийската терминология. Допускам, че може и да са проверили с ChatGPT. Виждам, че повечето от вас имат различни причини, поради които така отлагат. Нетърпение, перфекционизъм. Направо ще ви споделя резултатите от анкетата, за да ги видите, но по-скоро ще спра споделянето и ще приема, че може пък и да не танцуваме и да танцуваме вътрешно. Спирам го. Не се получава. Кое? Спирането на share. И въобще като цяло май им чувство, че може би ние първият случай, в който виждаме. А? Да, ама то виж, че нищо не. И за пръв път виждаме за Билмак. Добрите новини са, че имаме още един до нас. Ето, споделяме резултатите, че 79% от вас знаят коя мета ви е приоритета, впечатляващо. 21% не знаят. А кое за вас е по-важно? Начина, по който действате или целта? Прекрасно. Отново имаме 79% за начина. И основното предизвикателство, те са 3 на брой, когато действате по целите, са неспокойствие, отлагане и неувереност и липса на самочувствие. Прекрасно. Чувате ли ме, виждате ли ме, тъй като сменихме машинките? Дали може да дадете едно палче, че ме виждате и чувате? Да, прекрасно. И сега искам, преди да започнем най-официално, да ви покажа творение, което бе създадено с помощта на 10-годишната Далия, която също е в Металандия на живо, в студиото, заедно с любими наши курсисти, които все още няма да издавам кои са, те са с най-специални имена. И имаме и любимото Хаус! И имаме и тинейджери, и курсисти. Истината е, че ние в Металандия не вярваме, защото вярата е убеждение без опит, ама ние имаме опит, че всъщност тинейджерите са истинските учители и това го правим, а не само го вярваме и може да видите мисловната карта за днешния ден и какво предстои да разкриете. Първо да разберете повече за източниците, на които са базирани нашите открития, практични, приложими. Тук всъщност това, което правим е магически реализъм, защото използваме много приказност и тя е много проста и практична и пречиства. Това е ключовото за това, което правим. Не просто почиства ума, а пречиства душата. Ще разберете повече не само за източниците, но и защо най-ключовото не е каква е целта ви, а кой сте вие в момента. И какви са откритията на нашия ментор и учител, професор доктор Георги Лозанов, относно различните личности в нас. Мога ли да увелича звука? Другите имат ли казус с звука? По-скоро не мога да го увелича, доколкото ми е ясно. Не, значи може би е локално при вас. След това ще разберете все пак как
какви споразумения може да сключите и най-вече да отключите, свързани с вашата цел и с начина, и кои са основните предизвикателства, така наречения антагонист или кой е Волдемора на целите, казано по друг начин, и как да стигнете до нов аз и какви преживявания може да продължите. Не знам защо казва, че е доста тихо, но лека по лека ще променим и това. Може би аз се сещам как може да стане, като се върнем на по-мощната машинка. Така, чувате ли ме по-добре, милички? Да. Чувате ли ме по-добре? Много сте сладички всички и имаме ли мъжове в групата или има само дами? Аз не виждам от несилния пол, защото истинския силен пол, както казва наш любим автор, както забелязвате, единственото, с което ще започна преди да стигнем до Толенцето, Екхарт Толе, е вица за Конфуций и има Павлин. Здравейте, Павлин. Ставаме повече, 32-ма. В източници сме посочили Конфуций и допускам, че може би някой от вас не знаят вица. И затова ще взема да го разкажа набързо, отново и така да му отворим пространство, тъй като когато човек прави нещата в правилната личност и присъства, може и 20 пъти да прочете някои от дълбоките книги и всеки път му е различна, нова и свежа, ако знае как да присъства и как да е в правилната личност за дейността. Един ден Конфуций бил поканен на гости на китайски император. И тръгнал той към двореца и лека по лека, ходейки, изведнъж стигнал до входа на двореца и ненадейно изскочил с огромен страш и му казал: "Кой си ти и на къде отиваш?" Конфуций му се метнал на врата и почнал да го прегръща. И казал: "Човече, благодаря ти, колко ти плащат? Ще ти плащам тройно, само по цял ден да стоиш и да ми задаваш тези два въпроса." И не знам, вие имате ли си ваш страж? И тук виж, ние ви подкрепяме в това, редовно да ви питаме кои сте вие и на къде отивате. И преди да разберем защо този въпрос е толкова ключов, бих искал да започна и с любимата книга, освен Нова земя, за която ще разберете после. Тя се казва Дао Де Цзин и истината, благодаря ви, Дара. Истината е, знаете ли какво се случило, когато Конфуций отишъл при Лао Цзъ, който е автор и е създал Дао Де Цзин. Нали, Конфуций голям мъдрец, много велик, много ученици, хиляди там последователи, милиони, съветник на императорите. Ама знаете ли какво станало, като отишъл при Лао Цзъ? Наакъл се. Върнал се при китайския император и му казал: "Този човек е дракон, този човек не е човек, разплакаме, не дей да говориш с него, той е нереален." И да, ако Конфуций е мъдрец, то Лао Цзъ е свръхмъдрец. И бихме искали да ви споделим, така, за да започнем с дълбоко изкуство. Вица е виц, изкуството, вица също е изкуство, ама има и дълбоко изкуство. Да ви споделим два от стиховете на Дао Де Цзин, които става въпрос за цел. И нашата цел е да им отворим пространство, да ги усетим във вътрешното си пространство, тъй като обличането с концепеници е обратното. Когато човек казва: "Това го знам, то е такова", и прави обратното на това, да отвори пространство. Когато присъстваме и просто оставим нещото в нас да расте, излизат от него прозрения, излизат осъзнавания, излизат нещо от дълбокото. А ако имаме една цел тази вечер за този вебинар, то е да ви вдъхновим да подкрепяте хората около вас. Дори един от вас да направи нещо повече от сърце за хората около вас,
ние сме си случили метата за вечерта. И до края на вечерта по-скоро ще ви даваме предложения, идеи, игри, с които да го правите по определен начин, който да е... Ще разберете какъв да е. Готови ли сте за Дао Да Цзин? Започваме с 20. Стих 20. Спри да мислиш и проблемите ти ще изчезнат. Каква е разликата между да и не? Каква е разликата между успеха и провала? Трябва ли да цениш това, което другите ценят? Да избягваш това, което те избягват? Колко нелепо! Другите са развълнувани, сякаш са на парад. Аз съм безразличен, лишен от изражение. Като бебе преди да се усмихне. Другите имат всичко необходимо, аз нямам нищо. Аз се рея безцелно, като бездомник. Умът ми е празен, като на глупак. Другите са ярки, аз съм тъмен. Другите са остри, аз съм тъп. Другите имат цел, аз не знам на къде отивам. Нося се като вълна в океана. Духам безцелно, като вятър. Различен съм от обикновените хора. Пия от гърдите на великата майка. Не знам за вас коя е мета идеята от този стих. Мета идея е едното нещо, което ви остава като семенце, около което да отворите пространство, може би психическо пространство. За мен тя е различен, защото в тази дума има и думата лично, различно. И цялата разлика на света прави от личността, в която се намирате, докато слушате, докато действате. И затова бих ви прочел и в 22, за да допълним картинката. 22. Ако искаш да станеш цялостен, приеми своята непълнота. Ако искаш да станеш прав, приеми своята кривина. Ако искаш да си изпълнен, позволи си да бъдеш празен. Ако искаш прераждане, позволи си да умреш. Ако искаш да получиш всичко, освободи се от всичко. Мъдрецът, пребивавайки в Дао, служи за пример на всички същества. Тъй като не се показва, хората виждат светлината му. Тъй като няма какво да доказва, хората вярват на думите му. Тъй като няма цел на ум, всичко, което прави, успява. Това е причината целта ни тази вечер да е цел без цел или
мета без мета. Като ако забелязвате в красивата рисунка на Далия, мета е с двойно Т. Ще разберете накрая защо. Сега бих искал да споделя и другите източници, на които сме базирали днешния ден и с висока скорост да преминем през съдържанието, за да отворим свръхпространство. Благодаря, мозъче, че използваш българската дума за свръхпространство, в което вие да развиете вашите цели, прилагайки всичко, което предстои да чуете. Много от вас знаят, че може би единствената по-любима книга от Нова земя за нас е Дао Де Цзин. Тя не е толкова лесна за разбиране. Нова земя е най-простия път до дълбоката личност, което не значи, че е лесен. И това е причината да обичаме толкова Екхарт Толе и Нова земя. Ще чуете как да приложим Екхарт Толе и Нова земя за вашите цели. И друга любима наша книга, както и на гостите в студиото, Четирите споразумения на Дон Мигел Руис. Ще споделим как една перспектива, свързана с целеполагането. Ще чуете всъщност защо личността е толкова ключова, споразуменията, които сте сключили със себе си, относно това как трябва да правите целите, какви цели трябва да правите, кога да ги правите, с кой да ги правите, защо да ги правите, къде да ги правите и с много сумати бръщолевения на ума, които са абсолютно излишни. Ако искате, разбира се, да си случвате целите с кеф, да подкрепяте хората и да получавате най-добри резултати без да се напъвате и без да има зор, или така известния в Металандия Ускеф, успех с кеф. И ще разберете от нашия, не бих казал опит, а по-скоро бивайки в присъствие, рисувайки с Дария, с Сибила, с Дара, какво излезна, кои са най-големите предизвикателства, за да случвате целите си. Може и това да ви донесе 80% така от резултата и също време твърда, че предишните стъпки ще премахват. Благодаря, мозъче, че използваш сегашно време. То е най-якото, нема друго. Всичко се случва в едно и също пространство, наречено настоящето, и всичко друго е илюзия на Времетрон и семейство Илюзоркови. Това са антагонистите в Металандия, за които само ако остане време разбирате повече. И най-ключовото ще разберете как да отворите пространство за ново. Много хора искат да правят неща нови, да бъдат нови неща. Сори, ама вие може да сте нови, както казва и Алиса от любима присъстваджийка, която е тук. Може да бъдеш нов във всеки момент. Няма нужда да ставаш, няма нужда да правиш, няма нужда да... Това е осъзнаване. Ще разберете, може би, какво е осъзнаване, тази дума, дето се шири нагоре и надолу. Твърда, че само 99% от хората не знаят откъде иде и какъв е дълбокия и смисъл. И най-накрая ще чуете за около 3 до 5 минути повече за простите, приказни и пречистващи преживявания, които се организират чрез нас в Металандия, София и Будечилище Банско. Започвам. Има ли въпроси преди да започна и за 13 минути да ви разкажа всичко? Прекрасно. Първото и най-ключово след източниците е вашата нова или не нова личност. Всъщност, моя ментор и учител, професор доктор Георги Озанов, открива, че във всеки от нас има много личности и тази смяна на личностите е ежедневен феномен. Не е нужно да не сте здрави психически, че да сменяте личностите. Всъщност, на много от вас, ако ви се обади майка ви, ще се промени не само интонацията и езика на тялото, ами ще се промени пулса, ритъма на сърцето, кръвното налягане и дори метаболизма. Много дами ни казват, споделих, че сме провели над 4400 индивидуални внимания по 30 минути с хора и с не хора и казват, как е възможно, нищо не ям и пак качвам килограми. Сори, явно
под стрес се включва такава личност, на която метаболизма не работи и вие колкото щете не ядете, то пак се влиза в личност на оцеляване и почват да се пазят ресурси. И ако целеполагате от личността на стрес или мотивацията е не любов, така психохигиеничната дума за страх, това си поръчвате и шанса тази цел после да е усеяна с стрес е много голям. Да не кажа сигурен. Всеки момент, това ни го дава Нова земя и Екхарт Толе, всеки момент на неосъзнатост създава сигурно страдание за вас и за околните. А коя е дълбоката личност? Твърда, че тя е една и съща във всеки един човек и най-лесно може да я усетите, защото с концепеници да обличаме няма голям смисъл. Най-простият начин да я усетите е да погледнете едно бебе или едно куче в очите и в тези 2-3 секунди, в което виждате как му светят очите, в момента, в който усетите вътрешно, че всъщност гледате себе си, че то съзнанието е едно и в този момент вие сте съзнание, което гледа съзнание и то е едно и също, тогава в момента преди повечето хора да кажат: о, какво сладко бебе, или о, какво готино куче, нали, да сложат етикет, концепция на това, в този момент вие усещате дао или има хиляди други начини, по които да се нарече дълбоката личност. И това е най-голямата истина на света, а най-голямата лъжа е азът. Виртуалната личност, която ума създава за себе си и историята на ума за самия него и така нареченото его, което чисто и просто е страха на ума за оцеляването му. За неговото оцеляване. Защото всеки момент, в който сте тук и сега, някои от вас пишат, вие ще получите запис. И аз бих ви поканил да присъствате. Може да си правите каквото си искате. Нали? Основният извод от днешния ден е, че всеки може да бъде какъвто си иска, да прави каквото си иска и да мисли и да говори каквото си иска. Само че това не е, нали, философски, нали, оставете хората на мира, оставете децата. Това е толкова буквално, че, нали, когато човек го усети вътре със съществото си, почва много повече да приема всякакви неща, на които преди се е дразнил, и виждаш, че не се е дразнил той, дразнил се е виртуалния образ в главата му. Но последният начин, по който разказвам, илюстрирам дълбоката личност, е това, което пише на храма в Делфи. Пише 3 истини, от които третата е най-голямата на света. Първата, почти всички я знаят: познай себе си. И това всеки го знае. Почти всеки го е чувал, почти никой не го прави. Такова е. Втората е... Дядо ми го казваше най-добре. Той беше ученик на Дънов. Познаваше го лично. 95 години живя човека. Ставаше всяка сутрин в 5 часа, лягаше си в 6. И много пъти съм го чувал да казва: от нищо не се лишавай, с нищо не прекалявай. И това е поредната илюстрация, че може да правите каквото си искате. И може и да прекалявате, и това пак е избор. Въпросът е, че почнете ли да не приемате този избор, тогава ума е влезнал и от слуга се е превърнал в господар. Третата истина, която пише на храма в Делфи, е: аз съм си аз. Като той е най-добре описан в в Стария Завет, когато отива да речем на кораба майка и пита Бог: кой си ти? И той казва това, казано на чуждоземски: I am, да, I am. Осъзнаването, че всички сме нервни клетки от един и същ огромен организъм, чиято обща цел е да сме спокойни, е момента, в който вие сте в най-добрата личност за дейността. Откъде идва думата спокойствие? От покой сте вие. Ако не сте в покой, докато формулирате цел, по-добре, милички, въобще не се занимайте с цели. Не, в този момент, в това сега. Това е, началото е много деликатно време, както се казва в една от любимите ми книги, Дюн.
И в началото на големия взрив на Вселената законите са други. Няма 4 сили, нали, силно, слабо, ядрено взаимодействие, електромагнетизъм, гравитация. Има една сила, която естествено никой не разбира, защото няма смисъл да я разбираш от тук, мога да я усетиш и сега. И е голям кеф. Затова по-добре да не целеполагате, ако не сте в правилната личност за дейността. Ако имате това осъзнаване, кой си ти в момента ми, аз съм си аз, и мога да го усета, мога да усета пространството, вътре в мене, вънка, спокоен съм. Единственото място, където Екхарт Толе казва думата Бог в книгата Нова земя, е покоят, е езикът на Бог. Всичко останало е лош превод. Ума ви е прекрасен преводач. Много добър, страхотен библиотекар, структурира много добре, анализира, така нататък. И няма в същото време най-лошия господар и е в схемата с наградите, с наказанията, за това повече, прилагайки 4-те споразумения след малко за целеполагане. След като сте в правилната личност, ключа е присъствието. Концентрацията ви определя вашата действителност. Ако не сте концентрирани в себе си, сори. Ако сте концентрирани във външни неща, ония какво да направи, или в децата, толкова много родители са концентрирани в децата си, сори. Всеки такъв момент вие създавате страдание на себе си и на околните, при това сигурно. И такова е положението. Това не значи да не приемаме, да не си прощаваме, за това също след малко. Една от най-големите схеми на ума е как да ни убеди, нали, че, разбираш ли, целите са много важни и нали, има много вина. Ако забелязвате, и двете са схеми за манипулация, защото важността на една цел и резултата от нея, значи тогава не присъстваме и правим нещо да е по-важно от настоящия момент. А след момента на пробуждане, за който говори Толе, там нататък единственото задача до края на живота ни е, каквото и да правим, да го правим в присъствие. С единия крак в дълбоката личност, с другия крак говориш пред хора на вебинар, играеш карти, тичаш или пишеш или работиш, правиш екселски таблици. Няма никакво значение. И това е и най-якото, че няма почти никакво значение какво правите и почти цялото значение на света, начина по който го правите. И това на думи е лесно, когато видиш някой да бие дете или да крещи истерично или, прощавам си, нали, за непсихогигиената, давайки примера с дете, до това е казус. Тогава човек да запази присъствие не е лесно и същото време само от присъствието идва предложение какво да се направи. Всъщност борбата е умствена установка, в която човек не приема настоящето и почва да се съпротивлява, а човек се превръща в това, с което се бори. Затова всъщност най-добре е просто да приемаме каквото е и оттам идват най-добрите решения. Това не значи бездействие. Много хора ума им ги лъже, че приемането е форма на бездействие и, разбираш ли, е пасивност. Не, това е псевдопасивност. Вие сте вашето внимание и е добре да го знаете. В момента, ако не сте тук и сега, някой друг, виждам примерно при Симона, някой друг взима нейното внимание и съответно това показва, нали, това е просто с цел будалкане, че ние сме нашето внимание и ако не сме концентрирани в себе си, докато целеполагаме, супер, искате къща, искате кола, искате пътувания. Само 98% от нашите курсисти на въпроса за какво мечтаете най-често, нали, в 30-минутното индивидуално внимание, казват пътувания. Що толкова са запалени всички на пътувания? Защото като пътуват, умът се претоварва, сетивата се претоварват с нови картини, нови гледки, нови хора и гласа в главата временно спира и хората откриват едно вътрешно пространство на спокойствие, на приемане, на радост. Прекрасно. Добрите новини са, че няма нужда да пътувате. Може да го правите и
където и да сте. Докато шофирате в задръстване, докато сте на опашка, дори да ви кажа честно е по-яко, като е по-предизвикателно, пак да откриваш това вътрешно спокойствие и радост. И така разбираме защо отшелничеството в смисъла да ходим в манастири или на различни такива изолирани, несвързани с реалността дейности, всъщност е избягване, не знам българската дума, да, за ескейпизъм. Затова и на нашите ретрити всъщност се пише, се чете, се решават много конкретни казуси, които всъщност прави се, както казва мой ментор, правене му е майката или на бански казано, правене му е мачата. И с това вие получавате двете стъпки, които ги няма във филма Тайната. Във филма Тайната има неща, които не казвам, че не са верни. Просто малко са пропуснали личността, в която да го правим, оная дълбоката, и къде да сме концентрирани. Защото хубаво виждате къщата, колата и пътуването, ама вие участвате ли в картинката? Може ли да преживеете себе си, как сте на Айфеловата кула и как усещате на допир, на мирис, на вкус, как желязото, как го пипате, как слънцето, как ви пече, какво звучи, какво допирате, и докато го правите, концентрирани сте в себе си или вашето внимание вече е в Айфеловата кула и дишането, вниманието в дишането и осъзнатото дишане вече отиде и то на Айфеловата кула. Това не е лесно и затова е толкова интересно. Бих казал, че 80% от целеполагането е това да сте в правилната личност и да преживявате това, което искате да ви се случи. Било то за момент, нали? Някои хора могат да кажат, ма сега тук ще седа по 1 час на ден и ще преживявам. Не бе, пич. Или женското. 8 секунди са достатъчни, за да изпратите импулс към кораба майка, Вселената или каквото щете. Вселената е система за доставка на подаръци. Въпросът е кой поръчва и какво поръчва. Кой сте вие и на къде отивате. И последният ключ е метаключ, че всъщност най-вдъхновяващите неща са неприятните неща, защото в тях се крие най-много дълбочина. И ако някой ви дойде и ви хвърли в лицето какво ще направите? До сега не съм чул някой, между другото, да ми отговори на този въпрос. Съм го задавал на стотици, може би още не на хиляди души. Но за да сме уважителни към времето, което е илюзия на ума, вниманието е ключа и все пак ще кажа директно, ако някой дойде и ви хвърли в лицето, най-добре е да му благодарите. Защото след като ви се случва, значи сте си го поръчали. В момент на, може би, неосъзнатост, може да не вярвате сега, за мен е това, може просто да започнете да наблюдавате как в моменти на неосъзнатост, когато не сме дълбоката личност или някоя от нашите позитивни личности, всъщност много хора си напоръчват всякакви неприятни неща и всъщност си поръчват неприятности и после като им се случат, дори не са благодарни. Ако искате да промените нещо в ситуационната ви среда или казвам иначе в живота ви, играта е да сте благодарни, каквото и да получавате. Защото ако не сте благодарни, следващия път урока е камион сако. Ви залива. И тогава, ако не сте благодарни, алелуя, идва ако лавина. И това е начинът на живота с, може би просто не ти е добре врата и това нещо да отида на не знам си къде си, да ни показва, че всъщност всичко, дето си поръчваме, идва. Това, че ние не осъзнаваме, че сме си го поръчали, това не значи, че не е избор. Човек да е заспал, пак е избор. Всъщност ключа е и осъзнаването, последно нещо на тема личност, е откъде идва думата вдъхновение и въобще каква е разликата между удоволствие и наслада. Насладата изисква умение. Всеки може да кара ски по перфектно обработена писта, за да караш по тотално изрината или по скали, се иска умение. Всеки може да се кефи на комерциална музика, то дори не е кеф, удоволствие, иска се умение да се насладиш на класика. А за вдъхновението иска още повече. Това е да се вдъхне нов дух в стара форма. Ако спукате гума на проливен дъжд, се иска умение да го приемеш и просто да я смениш, без да се обясняваш, оплакваш, оправдаваш и бла-бла-бла.
Да се насладиш вече на процеса и да се изкъпеш, се иска още повече умение. А да се вдъхновиш и да напишеш стихотворение за сменената гума на зверския потоп, нали, вече И всъщност това е и голяма част от ключа. Да присъстваме, да приемаме и да се кефим. Как да приложим 4-те споразумения за целеполагането? Те са, много хора ги знаят и мислят, че са някакви, така да се каже, някаква мъдрост от, ама не много дълбока, или книга просто за да, не знам, много пъти съм чувал. Тя изглежда измамно проста, това не значи, че не е дълбока или че е лесна за прилагане. И 4 бързи подхода, с които вие да формулирате вече целите си как. До сега беше като кой, нали, кой формулира целта, а сега отиваме на как. Първо, казвам ги първо 4-те, после няколко думи за всяко. Виждам, че ми е нужно още малко време. Такова е. Ако имате въпроси, може да дигате ръце. Накрая ще отворим пространство и за вашите цели и въпроси, но ако някой спонтанно му изкочи нещо, вие сте поканени за това. Как? Първото е да сте точни, второто е да приемате, третото е да сте любопитни и четвъртото е най-доброто. 80% от предизвикателствата, да не кажа думата проблемите, идва от неточното формулиране. На български е преведено от нашата мила Мариана от Кибея, по-скоро от преводачите, като да бъдем безгрешни в словото. Ние го използваме и знаем, че и в български език от древността се е ползвало, като да сме точни в словото. Това ще рече да не казваме какво не искаме, а да кажем какво искаме. И тук може да видите предишните ни 5 вебинара, в които почти на всеки разказвам защо думата трябва, идва от требе, което идва от изтребвам. И нали, като си кажем 5-10 пъти требе, е един от най-добрите начини да се демотивираме за дадена цел. И тук всичко е свързано с това дали използваме сегашно време. Ние можем да мислим, защото можем да говорим сами на себе си. И как мислим за целта си е също слово, също език. И ако не сме в правилната личност, вероятно няма да ползваме и правилния език, с който да формулираме целта, затова по-добре да не го правим. Второто е да не приемаме нищо лично или просто да приемем себе си като част от тялото и да правим целите си за другите. Ама наистина от сърце. И тук моята цел е вие да направите нещо добро за хората около вас. Аз тях не ги познавам въобще и затова съм сигурен, че от сърце, защото не имам нищо общо с тях. За вас може и да имам, вие сте тук в света, който аз създавам, тъй като всички хора са отражения наши и вие може и да имате общо с мене, но хората около вас за сега поне нямат. И това е обратното. Ако някой ви хвърли нещо в лицето, както казахме, ако не го приеме лично, човека може просто да... Има много причини. Това е освобождаването от виртуалния аз. Да не правите предположения е третото или просто да любопитате и да задавате въпроси на себе си. Много въпроси. Как ще разбера, че съм постигнал целта? Какъв е критерия? Кой е най-крайният случай? Това какво ще ми донесе? Това какво ще ми донесе? Това какво ще ми донесе? 3 до 5 пъти този въпрос. И затова иска смелост. Любовта стъпва само на пръсти, любимото стихотворение, пред нея всеки се кръсти и любовта прави хората смели. Ако наистина обичате хората около вас и наистина сте свързани с дълбокия аз, което е любов. Това, че ние сме любов и светлина, не е някаква метафора. Това е факт и човек просто си го припомни и не е кой знае какво откритие. Сега ще разберете защо обаче решението и благодарността са нещо различно. Най-накрая 80% от резултата идва от третото споразумение. От последното, от четвъртото, прощавайте. И то е да давате най-доброто, на което сте способни. Това значи и да не предобряте. Защото когато прекалите, всъщност, вие се отклонявате от целта си и гласа в главата, илюзорния образ, страха на ума за оцеляването му. Егото е страха на ума за оцеляването, защото всеки момент, в който сте тук и сега, ума си отива. То е просто малко дете, което го е много страх да не си отиде. Това е причината смарт целите. Знаете ли, що не работят?
Първо, защото приличат на една друга думичка, която няма да изричам, защото не е психохигиенична. И втората причина е, че не са тук и сега. Нали, конкретна, проверима, измерима, нали, specific, measurable, achievable, realistic, timed. И да напиша книга за 1 година, супер, нали, много смарт. Евала, голема машина си. И какво? Всеки ден, в който нямате написаната книга, вие не сте успешни тук и сега. И колко хора могат 364 последователни дни да са неуспешни тук и сега, за да мога на 365-я yes, бе, нали, вече съм успешен. Евала, аре са на 366-я нова цел. Един ден съм успешен и бих казал, че предимно мазохистите. Тия, които се кефат, ама се кефат на не кефа. Има такива хора. Не са много, ама има. И затова най-доброто не значи и психическа леност, тъй като навиците, много хора идват при нас за навици, а навиците са робия, както казваше моят ментор и учител доктор Лозанов. На 10% сме с батерията. И всъщност единственият навик, който не води до хипнотичен ритъм и до психическа леност, е ясното целеполагане и конкретните кратки планове за действие. Ако се хванете, че плановете са ви някакви грандиозни, някакви за много време, значи илюзорният аз е влезъл и е решил, че целта трябва да е много голяма, много значима, много супер, ма това твърда, че не сте вие, а е гласа в главата. И това е нещо, което свързва 4-те споразумения и Нова земя за нас, в нашата практика, в нашето правене, че всъщност на всеки един човек на планетата вътрешната цел е една и съща. Външните цели се менят като шлифери. Благодаря. Кола, къща, жена, деца, работа, бла-бла. А знаете ли каква е вътрешната цел на всеки един човек на планетата? И тя е една и съща. Пробуждането, момента, в който съзнанието се отделя от гласа в главата и вие съзнавате, че не сте гласа в главата, а този, който го наблюдава, че осъзнатост е пространството, в което мислите се случват, когато това пространство осъзнава себе си. Ако не го разбирате това, значи правилно го разбирате. Защото той е в разума на тялото, а не в слугата. Слугата е прекрасен, нали? Аз не ви казвам да не си ползвате слугата. Той е супер готин. Аз си говоря с него като слуга мой, подреди това, структурирано това. Той е прекрасно библиотекарче. И е най-лошия господар, защото съди, защото манипулира с вина и така нататък. И 3 ключа за щастието, както ги дават в другата книга на Дон Мигел Руис, са истина, прошка и любов. Истината е скалпела и режи излишното. Това е измишльотина, това е вина, това е тук си направих тази цел важна, нищо не е по-важно от това да съм тук и сега и да действам в присъствие. Защо? Защото така не създавам страдание на себе си и на околните. Всеки момент на неосъзнатост, мога да не ми вярвате за това, просто да го наблюдавате. Всеки момент на неосъзнатост създава сигурно страдание за себе си и за околните. Второто е прошката и тя е дезинфектанта. Ако истината създава рана и ти може и да е микро, но разбираш, че това е глупост, това е излишно, това не трябва. Сега казах думата трябва. Току-що браво мозъче, че забелязваш, че не използвам добре и веднага си прощавам. И така почиствам. И слагам лекарството с благодаря мозъче и целувката, защото любовта е лекарството, което лекува всичко. Абсолютно всичко. Затова да давате най-доброто е да най-вече хората около аз виждаме да не предобрят. Около мен няма много мързеливи хора. Да не кажа 80% казуса им е с предобрянето и сега за това минаваме и към антагониста. И специални благодарности на Сибила за мисловната карта, с която ме подкрепи, защото много добре влиза всичко и кои са 3 клона на антагониста. Хари Потър, що е толкова добра история?
Защото силата, това го разбираме и в метаписането, силата на една история зависи от силата на антагонист. Волдемор е много добре направен недобротворец. Не искам да ползвам другата дума, защото съм точен в словото си. За да съм най-точен, ще казвам, избягвам да ползвам другата дума, защото не е психохигиенична. И разбира се, главният герой, колкото е по-направен да е слаб, малък, сирак, без родители, с неприятни, така, толкова по-добре. Намеки вие в началото като личност, ако си изберете най-предизвикателната цел, може би, това е най-добре за вас. Какви са предизвикателствата пред вас? Те са вътрешни, външни и философски. Някои от вас посочиха кои са отлагането в преживяванията, които се създават чрез нас. Те си имат определени герои, като семейство Илюзоркови, 6 на брой, Ума Лисева, Умчо Вълчев, Его Илюзорков, Бего, Ема, Емо, Нема, нали, Нема се не изстига и се е в състояние на недоимък на нещо, Емо се е депресиран, Бега се отлага и бега от нещо, Его се му е важно той да е главният герой, той да е най и по-едновременно. А както казаше доктор Лозанов, където има сравнение, няма любов. Сори, а където няма любов, няма светлина, защото са едно и също, а материята е просто светлина, обърната с хастара навън. Та, ако има нещо, дето не ви е добре на тялото, то значи, че там няма любов, няма светлина и затова тялото ви показва, тук няма внимание. Може ли да си насочиш вниманието тук? И това е истината. Въпросът е вие дали ще имате смелостта да си простите. Аз като отидох при моя ментор преди 10-12 години, един от многото ми ментори в живота, не можех да кажа прощавам си, въобще не можех да го изрека. Сигурно 3 часа ме е въртял, нали, може би не по най-лесния начин спрямо с гостопед, за да мога въобще да го изрека. Сега го казвам, дори сега усещам, че малко повече го казвам от необходимото и сега съм почнал да си прощавам, че си прощавам, защото има моменти, в които е излишно да си прощаваш вече, е време за действие. И точно това е момента да ви кажа каква е разликата между избор, цена и решение. Избор, може да сте направили избор да сте в добра форма, да сте здрави, да сте спокойни, да намерите човека до себе си или да създадете семейство или къща или бизнес или да се освободите от нещо излишно. И това е прекрасно. Цената е какво ще се случи при бездействие. При много хора това е потиснато и неосъзнато. Каква е цената на бездействието, каква е цената на това да продължат да правят едно и също, очаквайки различен резултат. Айнщайн, не знам дали е верно това, което казват, че е казвал, че всички се кланят пред мене, аз се кланям пред учителя Петър Дънов от България, но при всички случаи той е посветен и пробуден, защото много добре казва, че егото е просто оптическата илюзия на ума. И това може човек в момента, в който го усети в тялото си, да започне да наблюдава как като почне да разказва истории за самия себе си. Примерно сега, разказвайки за себе си, много внимавам с дишането си, за да не може ума ми да прилепне, да се прикрепя, както се казва в Дао Дэ Цзин, към това и да се усили този виртуален образ, защото той създава сигурно страдания за себе си и за околните. И е добре да сме съзнателни каква е цената и да има истина, да си простим. Окей, прави сме, защото понякога човек не прави стъпката, защото ума се включва и така си го правил и почва с една вина и, нали, от цена отиваме на вина. Какво е решението? И с това лека по лека започваме да завършваме. Решението е в решението. Може и да се нарече метарешение. И каква е разликата между избор и решение? Разликата е в това, че решението е действие. Може днес да сте решили да пиете чай. Ето аз днес съм решил да пия от свръхдобрия протеин от дрожди, който Дара е взел. И направил съм този избор. И сега правя решението. Както и направих решението да пия по-малко, тъй като стомахчето ми лека по лека се обажда все повече. Ако пия дори една глътка повече, почвам да го усещам, защото човек като, може би не знам, отдавна всъщност не съм човек, душа с тяло,
започва да става по-чувствителен и усеща и по-малките неспазвания на четвъртото споразумение. И въпросът е, вие тук за какъв избор сте дошли и ще направите ли решение или няма да направите решение. Това зависи само от вас. Много хора са направили избори преди години и решенията още ги няма. И такова е. И това е пък творение на Дара, който ето е там. Той откри какво е метаприемане. Метаприемане, мили хора, е да приемаш, когато не приемаш. Когато се хванеш, че има нещо, дето тук сега ще го направи това, ще такова, бла-бла-бла, нали. Гласа в главата с неговите бръщолевения, който, пак казвам, той е супер пич, когато е слуга и си върши работата, но иначе все едно излязъл е господаря, вие не сте концентрирани в себе си, защото вие сте вашето внимание. И слугата почва да прави садомазо парти с канейки и всякакви, нали, недобри типове. И почва да прави, нали, в храма някакви неща, дето са нездравословни. Вие може да го много добре да ви служи, когато сте направили дадено решение и той да анализира това добре ли беше мине, това не беше най-добре, това. И в този момент, в който го осъзнаете, да се върнете в присъствие и да отворите пространство. Толкова просто е, колкото да си осъзнавате дишането. И няма нужда от някакви специални дишания, 2 напред, 3 назад. Нали? Ако можете, издишайте 3 пъти, нали, издишайте 2 пъти, твърда, че, нали, не е толкова лесно и няма никакво значение. Просто си насочваш вниманието навътре и така гласа в главата спира. И Екхарт Толе това казва, като го питат кога. Питат го, човек му показва списък от курсове за личностно развитие и духовно и казва, имам право да избирам само 2. Кой бихте избрали на мое място? Той ги гледал и вика, те всички изглеждат много интересни, като шведска маса от курсове за личностно и духовно развитие. Но вика, едно ще ви кажа, осъзнавайте дишането си всеки момент, който можете. Като тук идва четвъртото споразумение. Мога колкото мога. Всеки момент мога все повече и когато приема, че не го осъзнавам и дори да има глас, сега пак не си осъзнаваш дишането. Нали, ти приемаш, че има неприемане, отваряш пространство на осъзнатото около него и то лекува и неприемането. И ти почваш все повече да осъзнаеш. Това не е навик. Това е избор, който правим всеки един момент. Да се пробудиш. Много хора си мислят, затова не мислят много отдавна, че като се пробудат и вече ще станат едни просветлени такива същества и само ще са, нали, това е до края на живота си щастие. Сори, това е избор, който правиме всеки един момент да присъстваме, а когато не присъстваме, да си прощаваме. И колкото повече го правим, толкова повече наслада, толкова повече вдъхване на нов дух в стара форма, била тя и лист хартия, или да свържеш източници, които ги знаеш всичките, ама по нов начин. Решение му е мачата, всъщност благодарност, това е разликата между любов и благодарност, за да затворя и темата с антагониста, че благодарността също е действие. Много хора стигат до осъзнанието, аз наистина съм любов, то е уникално, виждат разликата между влюбване и любов, между те quiero и те amo, защото те quiero значи искам те и те amo почти не се използва, защото тази универсална безусловна любов е толкова нечесто срещана. Но ние сме любов и това не е кой знае какво откритие, това е браво, припомни си истинската си природа, супер, нали? Горе-долу като за първи клас, нали? Това е първата стъпка. Прекрасно, такова е. А благодарността е действие. И затова аз да ви кажа, благодарен съм, че вие развивате себе си, евентуално един от вас. Като не правя предположения, ще ви попитам със следващите ресурси и имейли, които ще получите, ако можете да отговорите, това направих за това, това направих за оня, то дори не го познавам, направих дори 2 неща за него. Супер. И никой да не прави нищо. И прощавам си, следващия път правя вебинара по най-добрия начин и ще имаме първи. И каква е крайната цел? Какво е съкровището? За какво е всичко това, което ви говоря 55 минути? Новото. Ново небе, нова земя, нов човек. Ново небе е нова осъзнатост. И едно нещо да сте осъзнали тази вечер, ново, твърда, че много бързо и лесно това ще промени вашата материална действителност. Работата, клиентите, курсистите, каквото ще да е, много бързо се променят.
И обратното, човек 5 години може да мисли, ама то мисленето не е осъзнатост. Нали? Мисленето е да преглеждаш картините. А осъзнатостта е да преживяваш, както много от вас виждам, че го правят, тук и сега, с всички сетива, с вниманието в себе си и в дълбоката или в някоя от добрите личности, така да се каже. Въпреки че тя има само една. И всъщност, осъзнатост откъде идва? Това е откритието, че цялото знае почти всичко. Знаете ли какво е единственото нещо, което цялото не знае? Какво е незнание? И затова се разпръсква на безброй ограничения. Ограничението Митрандир, ограничението Дара или ограничението Сибила или Макунди или нали, виждам много от вас като Рея, Алиса и така нататък с приказните имена, които всъщност са истинските ни имена. И така отваряме пространство да видим това, което Дара вчера отключи, или поне вчера ми го сподели, да видим другото си име по друг начин и да видя Димитър през Митрандир и да видя, че то всъщност му е него и той може да е нов. И осъзнаване е да си ограничение съзнание, да знаеш, че има море, има и капка и че ти можеш всеки един момент да избираш капката ли да си, морето ли да си. Когато си морето, има спокойствие, има покой, има вдъхновение, има радост, това не значи да не сме капки. Редовно ситуационната среда иска от нас да сме капки, да направим нещо, да се скараме, ако щете, на някой с някакъв по-глас, или да сме търговци, или да сме каквото ще да е. Въпросът е дали с единия крак сме в морето или сме изцяло капка, която е забравила, че е и морето. Че цялото е в нас и това не е някаква квантова механика и кой знае какво откритие. И новата земя е промяната, а това вие да сте друг, можете само вие да го изберете. Сори, такова е. И най-накрая за една минута ви споделям и показвам какво правим ние, защото каквото и да правим ние, го правим с преживяване. И това, което правим ние, са прости, приказни, пречистващи преживявания, тъй като благодарение на моя ментор и учител, професор доктор Георги Лозанов, и концертния сеанс и въобще метода Сугестопедия, в който най-свръх откритието за мен от моя опит като сугестопед от 13 години е концертния сеанс, който има катарзисен ефект и не просто почиства ума, а пречиства душата. Нямаме курс, в който хора да не плачат. Да, има много смях, но има и много сълзи. Може да питате, виждам Алиса тук от последния курс от 12 души Нова земя в Банско, 11 плакахме още на втория ден и така до края. Смях, сълзи. Въпросът е, че ако едно преживяване не е пречистващо, може би човек не е смел, за да слезне в дълбокото. Не непременно е нужно да има безкрайни сълзи, но в същото време при всички случаи са докосващи. За да се стигне до тези преживявания, първата стъпка е индивидуално внимание, 30 минути. Всеки от вас има право на 30-минутен разговор с мен лично, онлайн или присъствено в Банско. От време на време ходя и до София. Преди казвах стандартното в Банско. Знаете ли кога се ходи в София? Е само по голяма нужда. Сега ми е тотално се тая. Смисъл, че все ми е кеф. И дали съм задръстване или съм на Тодорка, все е кеф. Да, на едното място е по-лесно да е кеф. Може би затова и често другото ми е по-интересно. И това внимание е ключово. Не отговаряме на никой от вас на въпроси за курсове, дати, цени, графици и такива неща, преди да е минало индивидуалното внимание. За това ще получите след мъничко в имейла, още тук в чата, линк, ако искате да си запазите тези 30 минути. Шокиращо е колко много хора идват на вебинари, а пък същото време за индивидуално внимание не са толкова. Не знам дали е от културата у нас, за мен е се тая, но не допускаме хора на курсове без това 30-минутно индивидуално внимание. Курсовете ни са 5 дни по 4 часа, 3 часа и половина, но да кажем 4. В 5 последователни дни. Провеждат се в София и в Банско. Повечето сега са в Банско под формата на ретрити. И ретритите ги препоръчваме най-горещо. Курсовете от 13 години над 220 курса, всичките са феноменални. Хората масово казват, дойдох да стана по-умна. Станах
в пъти по-умна, но това ми е най-малката полза. Всъщност открих изцяло нов начин за комуникация с себе си, много по-спокойна съм, по съвсем друг начин говоря с децата, с мъжа, с колегите, и спам много по-спокойно. И това, преди ако сме го чували от половината хора, най-вече от дамите, защото, после ще разберете защо, то сега го чуваме вече създавайки курса Нова жена, го чуваме от 90% от участниците. Курс се казва по Нова земя, сугестопедичен курс, се казва Нова жена, защото, както казва Толенцето, на дамите ви е много по-лесно да се пробудите, защото сте много по-малко идентифицирани с гласа в главата, с ума и с страха на ума за оцеляването му. Виртуалния образ или илюзорния аз. В същото време пък мъжовете, когато се събудят, казват, че пък след това могат лесно да се свързват с небето, с духа. При дамите може да има друго предизвикателство с материалното. Не знам, не съм бил дама скоро. Въпросът е, че аз лично препоръчвам най-много курса Нова жена като първи, независимо дали сте мъжове или жени. Ние го кръстихме така, защото така и така 90% от курсистите са ни дами. Та поне като го кръстим Нова жена, да почнат да идват и мъжове, които си търсят нова жена. И действително вече 80% от курсистите са ни дами, така че имаме 10% повишение. Аз лично го препоръчвам за първи, той ни е най-дълбокия курс, въпреки че сме го провели 2 пъти, а другия 222 пъти. Ефекта, който виждаме от него е не феноменален, а свръхфеноменален. И най-много препоръчваме това да се случи на ретрит и точно заради това, общо взето, ретритите, всичко отвъд курса е почти на себестойност, защото виждаме, че това има още по-мета свръхфеноменален ефект, тъй като те се случват в Банско, на чист въздух, със специална програма за сън, а не знам дали знаете, но 80% от здравето е съня. И чистия въздух помага много, програмата също. Имаме храна, която много от вас са ме чували да го разказвам това, давам го бързо, от Kaya Foods, която на Димо, докато имал ресторант в Лондон, Марк Цукербърг 2 пъти му е клиент и му казва: човек, това са най-вкусните растителни бургери, дето съм ял през живота си, как мога да не ги направиш на производство в някакъв затънтен ресторант в Лондон, и така го надъхва, връща се в България, прави бургери с манатарки, водорасли, коприва, лелено семе, конопено, карфьол, спана, климец, пастет от кестени. Храната, всички казват, че е най-вкусната, дето са яли през живота си. Не могат да повярват, че е растителна. Няма да ви казвам вица за банска лията, който се прибира при баба си и така нататък, защото не е чиста, има деца. Но дори банска лия им се кефат много. И най-силното, бих казал, е, все пак България е втора в света в Европа за минерални извори след Исландия, ако правилно знам. Първия ден започваме с минерални извори, плуване, за да се съберем всички на време, и плаж, разбира се. Като започне първия ден, концертния сеанс на Нова жена е след обяд, на метачетене е след обяд, на Нова жена е вечерта. Различните хора карат различен курс. И на другия ден правим преход до Рибното езеро, което е свръхкрасиво и е хем алпийско, хем тропическо, поне за мен, и всички хора няма нужда там да си осъзнаеш дишането, нон-стоп си осъзнаеш дишането, без да си го осъзнаваш. Играем игри, с които метаслушане, образоподтичване, с които метакаст, наши творения, които вие ще получите и като линкове с кратки 3-минутни видеа. Много хора казват, че това е променило тотално 2 минути и половина видео метаслушане, е променило тотално начина, по който възприемат информация от аудиокниги, подкасти и видеа като цяло. Тия неща ги има, просто като ги преживееш на природа с още 24 други души и играеш тотално с игропроменячка, българска дума за Game Changer. И на третия ден играем тенис, може да не може да играете с сугестопедия, твърда, че на 40-та минута, в смисъл, не сугестопедичен курс, с подход, с поглед, може да връщате разигравания. На 4-тия ден планинско колело или ходене просто. И на 5-тия ден правим генерална репетиция преди филма. Всъщност, нашите преживявания са ролеви игри, в които създаваме филм. Вие избирате роля, една от 8 роли, и ние с Дара и другите от екипа сме в ролята на режисьори. Вие сте актьорите и помощник сценаристи. След като изберете вашия образ,
го развивате с писане, избирате една от 8 картини, за които да отговаряте и пишете реплики, подреждате други актьори и снимаме на 5-тия ден истински филм, който всеки да разкаже най-ценното от неговата роля, от неговата картина и така всички да научим различни неща от различни личности или различности, както обичаме да ги наричаме, защото това е, може би, най-ценното, което ви казвам като финал, че най-добре учим, когато учим другите. Затова вица за Конфуций, ако го разкажете на 3 души, тогава ще го осъзнаете по друг начин, защото за да го разкажете, ви е нужно да отворите пространство психическо около него и да свържете него с всички други неща, които знаете. Разликата между разбиране и осмисляне е, че осмисляне е да го свържеш с всичко друго, което знаеш. И това важи за всичко на тази мисловна карта. Може да си изберете кои са 5-те Парето неща за вас. Имате видео за това принципа на Парето, за числата на Фибоначи, които ви пазят от прегаряне. Всичко е пратено на мейла. Сега след малко ще ви пратим и друг мейл. И това твърда, че е най-ценното да изберете едното, мета-идеята и да го научите други хора на това и така може би да направите добро за тях и да видите, че ако искате собствен бизнес, мила Магдалина, може да намерите. Благодаря, че осъзнавам, че не комуникирам освобождаващо, защото да ви кажа намерете, кой съм аз, че да ви казвам какво да правите. Можете да намерите други хора, които търсят клиенти, увереност и са експерти и да ги подкрепите тях и твърда, че така ще отворите толкова психическо пространство в себе си, че вашите неща ще се случат така, без и вие да знаете как са станали. Твърдя и може да намерите Елена други родители, които искат да са до децата си и също време да си намерят призвание. Може и да създадете клуб, може и просто да е един човек. Може да откриете хора, които искате любов, намирате хора, които са самотни и ги изслушвате с мета. Това е момента, в който ви казвам какво е мета. Мета в буддистската терминология означава любяща нежност. Тази комуникация, в която ти осъзнаваш, не просто го знаеш с концепеници, че то човек, който ти говори срещу тебе, всъщност си ти. И можеш да усетиш вътре в себе си това, което ти казва, да усетиш пространството между думите, да усетиш тишината зад думите, да усетиш не просто да знаеш на теория какво е пространствено съзнание, така нареченото Space Consciousness, ами да го почувстваш вътре в себе си, да го вземеш ами да го носиш, да си носител на тази честота и в най-неприятните неща, които ти се случват в живота си, ти да се сетиш тогава аз съм си аз, къде ми е концентрацията в мене, аз съм своето внимание, къде избирам да съм в това, какво е станало, кой какво е направил и бла-бла, или да присъствам и да го изприсъствам и така да се разширя още повече, защото ние сме тук да се разширяваме и това го правим само като сме полезни на другите и служим на другите. И това е супер практично. Ключът е дали го правим наистина от сърце да им служим или защото това ще ни донесе ползи и нас. Тънък е този момент. И същото време отиването хора, които си отиват от нездравости е защото от страх или не любов, казано психохигиенично, се свиват навътре, докато не се върнат в източника и не задействат цикъла отново. Такова е, това е. И мета без мета е, че няма почти никакво значение какво правите и почти цялото значение на света, начина по който го правите. А начина зависи от вашата личност, от това дали спазвате тези 4 споразумения, докато формулирате целта си, от това дали действате по нея или само формулирате цели. Ако се хванете, че 80% действате, 20% формулирате, супер. Ако се хванете, че 80% формулирате, 20% действате, пак супер, прекрасна възможност за приемане, метаприемане, прощаване и любов. Защото не кой знае какво припомняме, да осъзнаем, че ние сме това, светлина и в най-неприятните моменти, поне през мен, това припомняне действа най-добре и се разширявам, ставам колкото стаята, колкото сградата, колкото София, Банско, България, там и докъдето стигне има един момент на клик и всичко спира и вече се чувствам най-добре, урок научен, приемам, продължавам нататък. И така, финалното, преди да дам думата на вас, е да ви споделя всъщност какво можете да се възползвате и да пусна финалната анкета. Ще го изчистя така.
финалната анкета е всъщност да разберем тези от вас, които искат индивидуално внимание, могат да отбележат на първи въпрос да, като сега ще ви изпратя и линк, който иска да си го запише още сега. Като може да имате предвид, че имаме специална изненада, за да направим още нещо добро за вас. Към всички присъстващи и всички, които гледат записа преди утрешния ден, свързана с нашите оттегляния, казано на български, в Банско. В събота, тази събота, започваме ретрит метачетене и ретрит нова жена, за което така се спонтанно отвориха няколко свободни места и по отключение, защото отключение е отключващо изключение, даваме най-голямото възможно намаление, което можем да направим до петък включително. Споделям го и за да видите как изглежда то. Може би ще го споделя от тукашния екран или може би просто мога да ви го кажа какво е то. За тези от вас, които решат да се включат в този така момент, не може да го кажем спонтанен, имаме до 50% намаление в случай, че сте с приятели, ако решите да вземете пълната програма. Пълната програма включва курс, включва индивидуално внимание 1 час, още една индивидуална сесия 1 час, включва курс нова жена или метачетене и включва 12 месеца клубни срещи, които са 2 пъти седмично, онлайн, както и клубни срещи всеки четвъртък в София в Металандия Банско, които се водят от Билия Дара, който води и други свръх неща, освен това, което творим заедно. И аз много се кефа на даоистките практики, които ходя и при неговия ментор. И ако решите да вземете просто ретрит, може да го направите с 30% намаление, ще получите код или може просто тук да отбележите, че се интересувате на втория въпрос от метачетене или от нова жена или от клубните срещи. Виждам, че някои от вас се записват вече и се радвам за това и същото време се радвам и да не се записвате. Защото се е кеф. Пълната програма е на стойност 2300 лева и с 40% става около 1700 и може да се плати на 2 пъти в 2 последователни месеца. Ретрита, само ретрита е на цена 1597, включва спане в прекрасен хотел, семейен, просто е отключителен, там е и будечилище Банско и като ви казвам, че цената е на почти на себестойност на всичко извън курса, то е 50 лева на вечер, настаняване индивидуално в двойна стая, в прекрасен хотел на Пирин 125 семейен, където се правят и най-вкусните сладки неща в България, без захар, от Магзина и от Пепино пиците. Най-великите пици. Това е единственото млечно изделие, което се храни през този шлифер. И храната също е свръх и също време цената е от сорта на 40 лева за закуска, обяд и вечеря. Да знаете защо това е така, за да сме искрени с истината. И най-накрая, ако решите просто да вземете, да сте 2 или 3, ще направим 50% намаление. 50% е при пълната програма, ако сте 2 души само на ретрит е 40%. Може да заявите, ако имате интерес, а сега е момента да чуем вашите въпроси и аз спирам споделя. Моля? Това важи до събота. Започваме в събота на обяд с метачетене в 13 часа, за да може да дойдете. Е нужно да сте минали индивидуално внимание. На ваше място просто бих преминал, ако се чудя, бих преминал тези 30 минути индивидуално внимание утре или в петък и сами може да си го усетите. Един от подходите да взимате решение осъзнато е, когато се чудите нещо, да се фокусирате в дишането си и да използвате ума да попита, искам ли това сега, и да се върнете в присъствие и така отваряте пространство. Тъй като, говорейки с хиляди души, виждам редовно хора, които казват много бързо, да, това е моето, искам го, и после по един или друг начин просто не се получава. Или обратното, много бързо казват, не сега, не за мене, не такова, не. И това е обратното пък, е отказването на
призива за приключение. Нали, дълга е темата, няма да казвам за призива за приключение, защо толкова много хора се отказват и как ума ги излъгва за това. Такова е. И сега е време за вашите въпроси. Виждам, че всички са останали до края, което е прекрасно, и да не са останали всички до края, пак е прекрасно. Бих дал думата на Магдалина, ако би искала, тъй като тя бе първа, която се осмели и поне видях, че до секунда беше тук, но може би точно в тази секунда излезна, буквално в тази секунда излезна и вече сме 28, а не 29, но пък за това си позволя... Ето я, Магдалина, здравейте! Моят въпрос към вас е, аз ви попитах как ще... Само да знаете, че сте мютната. Аз ви попитах как ще разберете, че сте постигнала целта си, и другият е какво ще ви донесе това. Но пък ако в процеса са изскочили още находки, смисъла, че сте осъзнали кой искате да подкрепите, как искате да подкрепите, нали, просто имате думата, може или да зададете въпроси, или да споделите. И след това ще дам и на другите дами, които се усмелиха в началото да споделят, а пък въпроси може да давате в чата. Виждам и някои осъзнавания. Няма вина. Тук Нина казва, извинявам се, но трябва да изляза. Не знам какво значи трябва. Беше много интересно. Хубава вечер. Няма вина. Думата извинявам се, аз ползвам само прощавайте, и тя виждам, че често може да мине и иначе, защото така. Защото всеки може да прави каквото си иска и да бъде каквото си иска и да мисли и говори каквото си иска. И трябва, ви казах откъде идва. Магдалина, дали ви се включи микрофона? Аз поне не ви чувам. Да, чувам ви вече, да? Да. Ами, какво да кажа? Малко по-много информация ми дойде. Малко трябва да осмисля. Кое е едното нещо, което си взимате? За коя, по анкетата ли? Не, по-скоро взимате... Не. Имам предвид, че мета-идея е едното нещо, което човек, примерно, прочитате една страница и мета-идея е едното нещо, което ви остава. И това, че е много информацията, може да е и прекрасно, тъй като тогава става още по-ключово да изберем кое е мета-идеята, кое е основното ни находка, осъзнаване от този вебинар. Не мога да кажа кое е основно в момента. Аз си водих някакви бележки, писах си разни работи, ще видим. Тук е прекрасен момент да приложим на практика това, да опитаме кое е едното нещо, да се върнем в присъствие и да не го мислим, защото мислим ли го, те стават много. Много хора не разбират, че с ума решения избори не могат да се правят, защото той е винаги двоичен. Ляво, дясно, горе, долу, добро, лошо. Как ще направим избор с нещо, дето винаги е две? Той води само до объркване. Но пък ума може да прати заявката в дълбокото, кое е едното нещо, което си взимам, и да се върнем в присъствие, и стига да присъстваме, отговора 100% от случаите идва. Като много хора откриват с голяма находка, радост, че много често отговор идва, ама те не присъстват и няма кой да го чуе. Защото докато са в банята, примерно, мислят какво имат да правят утре или какво са правили вчера, и отговор идва, ама кой да го чуе. Та може да попитате, ако искате само. Ами може би това, че трябва да съм любопитна и да не си правя предварителни изводи. Прекрасно. Прекрасно. Мнението. Да, само ако искате. Само ако искате, не знам дали трябва да сте любопитна, ама е голям кеф. Ами, да, иначе става... Влизаме във филми, казано по-народному някакси. Да, правят се предположения. Да, и то неправилно в повечето случаи. Прекрасно. Имате ли някакви въпроси или по-скоро да дадем думата на някой друг? Малко момента. Добре, благодаря ви много за смелостта и може да разчитате на
само ако искате на подкрепа от нас относно това, което правите, тъй като и през нас това се твори, че освен Нова жена, метаписане и другите курсове, метачетене, метаписане и тайните за разказване на истории пред публика, всъщност последния ни 5-ти курс е сътворене, в което да подкрепяме хора, които са творци или преподаватели, да създадат собствени продукти, които са в духа на Металандия и в духа на това да подкрепят другите, да освобождават, да окриляват, да вдъхновяват, да пречистват и така. За сега нямам какво Добре, да кажа добре, повече. може да няма нужда. Прекрасно. Докато дам думата на някой от вас,